Виж, дойдоха. Ето ги. Днес за вас няма почивка. Зелфие, заведи децата в стаята им. Остани при тях. Добре, господин Галип. Скъпи, Лека нощ, синко. Зейно, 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 Зейно. Лека нощ. Бъди на щрек, Рза. Разбира се. Дали Зейно ще ми каже, татко? Не знам. Ще видим. Ела, Да заспиваме. хайде, върви. Добро утро. Какво правиш? Добро утро. Наблюдаваш ли ме? Да, мислех си, че съм голям късметлие. Не искам да се събуждам без ти да си до мен. До теб съм, любими. Не си тръгвай повече. Съжалявам, но след малко отивам при децата. Боже мой. Зулфия е там, Рза също? Време е за инжекцията на Керем. Добре. Аз съм един отговорен баща. Можеш да си и любими баща, не се страхувай. Добре. Целувка? Трябва да вървя. Дъвчи! Нашите още ли не са станали? Напротив, ето ги идват. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Добро утро. Сине, ела при мама. Сложих му инжекцията и го нахраних. Благодаря, Зулфие. Няма за какво. Сине? Къде е Рза? Отиде да вземе госпожа Михрибан. Скоро ще си дойде. Зафер, няма ли да едеш? Закусих отдавна. Добър апетит. Господин Галип, госпожа Михрибан е тук. Здравейте, заповядайте. Заповядай. Благодаря. Здравейте. Добре дошли. Добре заварила дъщ. Успели сте да спасите жена си и детето си, господин Галип. Бог здраве да ви дава. Благодаря. Спасихте живота и на единствения ми син. Нека Бог ви пази цял живот. Благодаря. Какво толкова? Да не говорим за това. Намерихте ли си квартира? Аз предупредих Рза, ако не сте спокойни на сегашното си място, ще ви намерим друг квартал. Господин Раза ни каза благодаря. Добре сме си у дома, слава Богу. Господин Раза щеше да потърси работа за сина ми. Ако има нещо подходящо, от 2 години е безработен. Добре, ще се погрижа. Бог да ви поживи, синко. Да не ви разделя от любимите хора. Благодаря. Хайде, заповядайте. Добър апетит. Моля, заповядайте. Добър апетит. Сине? Какво стана с закуската ни? Без това припадам от глад. Идва. Ето я. Заповядайте. Чуден човек си ти, Кемал.
Не се ли сещаш, че жена ти е бременна? Че тя първа трябва да се нахрани. И чак после ти. Няма ли домати и сирене? Ще пукнем от глад, изяждаме се един друг. Хайде по-бързо. Донесох, заповядайте. Дай ги. Благодаря. Да ви е сладко. Ох бе! Бог не забравя. Синът ми ще ти извади през носа всичко, което си ми причинила. Хората не бива да остават гладни. Така е. Аз пък чак сега те разбрах. Когато човек е гладен, за нищо друго не мисли. Видя ли? Много ме е страх от инжекции. За малко да припадна, когато ми я биха. А пък и не бях яла. Чу ли какво каза лекарят? Край с безкрайните разходки. Никакво оставане от леглото. Не е нужно да преувеличаваме. Човекът каза да внимавам и да не се преуморявам. Да съм далеч от стреса. Но как ще стане, щом съм с теб? Не. Сега като знам, че ще ставам баща, ще видиш, ще бъда мек като памук. Не вярвам на ушите си. Вече няма да живеем в моята къща. Единодушно сме против. Точно така. Страхувам се от нея. Сякаш онзи тип все още е жив. Няма страшно, момичето ми. Ще си намерим друга в стария квартал. Ура! Ще сме близо и до училището, и до Чичови. Това е чудесно. И аз се загледах по крайбрежието. Там ще отворя кафене. Супер! Наистина. Ще водя съучениците си във вашето кафене. Май вече си пораснала, а? Всички ще са пред очите ми. Прекрасно. Но не можем да сме все с теб, Зефер. Измисли нещо. Трябва да се ожениш. Предлагам да оставим тази работа на Рухсар. За 2 дни ще има резултат. Ами, дали да не кажете на госпожа Рухсари за мен? Как така? Щом като умее тези неща. Рза? Не ме гледай така. Зюлфие? Галип, Боже мой. Ама че работа. Състоянието ти е сериозно, Рухсар. Първите 4 месеца са опасни за бебето. Има вероятност от спонтанен аборт. Кемал, ако лежа като мумия, после много трудно ще родя. Кемал? Ами ако не успея да родя това дете? Скъпа, повече няма да мислиш с аптекарския си мозък. Ти не си лекар. Щом той ти казва да лежиш, ще лежиш. И никакво ходене в аптеката. Ще намерим някой друг. Не е нужно ти да решаваш за моята работа, Кемал. Аз още мога да мисля, нали? Да, но раздаваш пари от мое име. Добре. Какво ми каза лекарят? Да не се стресирам. Не ме нападай така. Хубаво, ще потърся фармацевт. Но понякога и аз ще се отбивам. Рухсар! Добре де, ще се обадя на Сабиха. Хубаво. Нали се беше притеснила? Керем. Да, Рухсар. Снощи отново получих предложение за брак. Да. Най-сетне ще се оженим. Какво? По-кротко ще изтървеш бебето. Много се радвам за вас. Сабиха не говори така. Точно като Кемал. Просто се зарадва. Какво толкова? А и бебето няма да се притесни от едно възклицание. Здравейте. Не се страхувай. Не, добре съм. Говори с Сабиха. Нищо тревожно. Трябвало да си почивам и толкова. И аз мисля така. Освен това, скоро и ние идваме в стария квартал. Ще те наглеждам, скъпа. Какво? Кажи го още веднъж. Добре ли чух? Чакай. Да. Казвам ти, че ще си търсим къща близо до вас. Добре, скъпа, после ще ти разкажа подробностите. Трябва да затварям. Комисар Фарат е тук. Предай поздрави на Кемал. Целувам те. До скоро.
Здравейте. Здравейте. Добър ден. Да седнем ли там? Заповядайте. Зюлфия, след малко идваме. На задната улица дават магазин под наем. Искам да отида да го видя. Зафер внася много известна марка кафе и иска да отвори кафене наоколо. Че защо не? Кварталът ни се оживява. Сабиха и Галип си търсили къща наоколо. Хубаво. Всъщност, май ще е добре и аз да се огледам за нещо в района. Всички да сме наблизо. Разбира се. Миналата година той даде под наем нашата. На 3 японски студентки. Иначе веднага щяхме да ви я предложим. Нали, Кемал? Да, скъпа, щеше да е добре, но вече е невъзможно. Договорът им изтича след месеци. И така, Къде тръгна? отивам на работа. Желая ви успех. Да не успеете във всичко, господин Зафер. Благодаря. Поне днес не ходи. Аптеката няма да избяга. Ай, ти казаха да си почиваш. Да, скъпи? Казаха ми. Да. Ще отида да сложа нещата вред. За половин час, скъпи. Нека се мярна. После се прибирам и си лягам. Половин час. Ако не си се прибрала, идвам и те отвеждам на гръб. Да не прекаляваме, Кемала. До скоро. Всичко хубаво, господин Зафер. И на вас. До скоро. И по-бавничко. Ако ми позволиш, и аз ще ставам, Кемал. Иска ми се да огледам магазина. И аз идвам с теб. Може да съм ти от полза. Познавам тукашните хора. Чакай. Добре. Да платя сметката. Хубаво. Капитане, да вечеряме всички заедно. Цялото семейство. Какво мислите, свободни ли сте? Чудесна идея, Галип. И на мен ми беше домъчняло. Отдавна не сме сядали на масата всички заедно. Ще дойдем, разбира се. Добре, до вечера. Поздрави, Гюлшен. Благодаря. До вечера. Благодаря. Преводач Даниела Трифонова. Ролите озвучиха артистите Христина Ибрашимова, Татяна Захова, Таня Димитрова, Илиян Пенев, Васил Бинев. Режисьор на дублажа Яна Янева. Техническа обработка Ars Digital Studio.